Ако мислиш, че ще я караме така, имаш много здраве. Ама, Русенце... Искам апартамент. Русе... Някой си Кафтанов се оплаквал от тебе. Кой Кафтанов? Какъв Кафтанов? Слушай, я не се прави на... Искал си да го изгониш, значи имаш един свободен. Аз сега да те видя колко ти струват клетвите. Че то не са лев два. Прощай, Русенце, то не е червило, дезодорант, чуковропагашник. Не е 8 март. Като не гледай си работата. Не те познавам. И моля те, не ме наричи Русенце. Или ме включва, или аз те изключвам. Завинаги. Хало? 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 Искам сливница. Хало? Сливница? Никодим, чуте ли си? Дали съм свободна? Ами, майче... Да. Вече съм свободна. Да. До вечера. Да. Да. Разбрано. Русенце. Разбрано. Чети заявление за развод. Русе! Русе! Няма Русе, няма Варна. Край. Всички сме за Пловдив.